става, хора? Днес, както видите, тук аз съм с АТВ-то и един мой приятел тук ще се возим с него. И да, вече запалих аз моторунгеля и тръгваме. О, и аз мога така, сега ще видим. И тръгваме! Он отиде натам, аз тук се воза. Опа, я да го видим сега по него къде е. Уху! О, он отиде натам. Ето го. Сега ще видите какво ще правя. Абонирайте за канала, ако АТВ-то и разходката ви е харесала. Чао!